Днес ще говорим за 12 глава на Марко, един различен етап от служението на Христос, в който няма извикване, а има дебатиране, особено с негови опоненти. Но преди това искам да се върна отново и на песните в хвалението. Вик в бурята, ще извикам към теб. Преди това пяхме също за любовта на Бога. Ще говорим днес и за любовта на Бога. За взаимодействието между данъците, парите и Божията любов. Което взаимодействие ще ни разкрие още един елемент от царството на Бога. И колко то е различно от царствата на този свят, в които ние сме вплетени. Но още веднъж се връщам. Друга една песен имаше, в която се говореше и за любовта, и също време се говореше за нуждата от това да извикаш към Бога. Идва момент в живота на човека. Може би не един. Ако си спомним това, което говорихме върху служението на Господа преди известно време, когато минава покрай един слепец, той започва да вика: Сине Давидов, смили се над мен. И всички го смъмрят и му казват: ти си слепец, ти си нищожество. Никой не се интересува, не му казва, че ти си нищожество. Все пак имат някаква човещина в тях. Но никой не се интересува от твоя проблем. Това е учителя, тълпите са след него. Той е номер едно и сега в един момент ти викаш към него и разсейваш това, което той върши. Но Исус му обръща внимание. Какво искаш да направя за теб? Искам да ме направиш да гледам. А той е слепец. И Исус го изцелява. Защото той викна към него. В бурята, тогава викаш, когато има буря, никой не шепти. Когато нашето сърце вика към Бога, всъщност, ние тогава и не се срамуваме, не се притесняваме от това да излезем от състоянието на установено възприето от нас за себе си достоинство и да оставим достоинството на страна. Няма достоинство. Животът ти е на карта. Зрението ти е на карта. Господа минава покрай тебе. Кой друг ще те извади от бурята? Когато е буря, всичко трещи, гърми, хвърчи. Някой бил ли от вас в положение да наблюдава или да бъде в центъра на окото на бурята? Аз съм бил много пъти. В бурята не можеш да говориш тихо. В бурята крещиш и викаш. Викаш от страх или викаш към Бога? Викаш от паника или викаш към Бога? И затова много хора бяха спасени и изцелени. Защото видяха в Исус. Дори ако искате понякога, може би от егоистични мотиви. Извикаха към Него. А и това самия Исус казва: искай, ще ти се даде, търси, ще намериш. Похлопай, ще ти се отвори. Ние искаме да ни се даде, без да си мръдне малкия пръст. Искаме да ни се даде, защото сме инертни. Сме инертни, защото сме велики или пък защото ни мързи. Да, обаче, който не е рискувал, той не е спечелил. Това го казва дори и тези от едно предаване там за милионери и така нататък. Светски. Този, който беше основателя на Apple компютър. Той казва, ако не го си рискувал, не си загубил, пък той не го казва. Това е известна истина. Ако не рискуваш, няма как да спечелиш. Защото ако не рискуваш, няма как и да загубиш. Едно нещо, което прави безбожието и комунизма е направил в източните страни, това е много забележимо, независимо от това, че вече сякаш се разми границата между изток и запад. Всичко стана глобално. Но липсата на инициатива от човек, стремежа да си анонимен, стремежа да не се чуе името ти, стремежа никой да не те види, стремежа да не си познат, защото да не би да се случи нещо лошо. Същото това аз съм го цитирал и преди, го има и сред много от българските служители, пастори, които съм чувал. Не искам името ми, казвате, да се влачи сред кълта. Много от служителите считат и много от християните вече считат, че това да спориш с някого е падението, защото твоето име в един момент излиза в една ситуация, която е противоречива. Ами, дами и господа, нека да видим служението на Исус. Той се препираше с случая, мога да ви дам пример от 12 глава на Марко, той се препираше с садокеите по отношение на възкресение. Той се препираше. Резултатът от това препиране беше, че един от групата на неговите опоненти, на книжниците, дойде и започна да му задава искрени въпроси. Така че нашата представа за мира и за смирението като отсъствие на проблеми, като един застинал пейзаж на благословение, е според мен погрешна, много погрешна. Защото виждаме и в живота на апостолите, в живота на апостол Павел. Това е непрекъснато напрежение и непрекъснато победа на този мир, който носим ние вътре в себе си. Победа на Божието царство. Над царството, което всъщност владее целия свят, царствата на този свят. И затова ми се иска да подчертая, че говорейки днес за Марко 12, няколко пасажа ще говорим и за нещо, което разкрива Божието царство. Сега, основният текст, върху който ще се спра и който е много важен, е в Марко 12 глава за данъците и за парите и за Кесаровото царство и за Божието царство. Това е основният текст, върху който
ще разсъждаваме. Но ми се иска в началото, тъй като отново пяхме. Това беше по времето на последната песен, в която чухме една импровизация, в която един от хвалещите запя Исус стана крайъгълния камък. Това е записано в Марко 12 глава, в първата част, в притчата. И сега искаме се да започнем от там, преди да стигнем до данъците и до конфликта между Исус и групата на иродияните и фарисеите, за да си спомним какво се беше случило преди това. Преди това първенците бяха дошли, ако си спомняте, предния път, когато говорихме върху Марко, първенците бяха дошли, това са главните свещеници, книжниците и старейшините всъщност, това са първенците, които са първенците на Израел, бяха дошли и бяха се противопоставили на Исус и го питат с каква власт правиш това, с каква власт нарушаваш нашата структура тук и гониш търговците от храма, с каква власт изцеляваш, кой те прави да си толкова велик, защото ние не сме ти дали тази власт. Това беше въпроса. И разбира се, той им отговори подобаващо, като ги насочи към Стария завет и към служението на Йоан Кръстител, който всъщност изяви, че Исус Христос е Месията и те трябваше да отговорят на този въпрос, но те не отговориха, защото бяха политици, защото са политици. Какво представлява политиката? Политиката е борба за светска власт. Да имаш власт, която е лесно различима и разпознаваема. Това е светската власт. Светската власт лесно се вижда, лесно се разпознава, лесно се различава. Затова, когато видиш някой облечен с религиозни одежди, му целуваш ръка. И си казваш, той е духовен човек. Това е човешката природа. Когато видиш някой с униформа, си казваш, ето това е властта, това е държавата. Когато видиш някой с черен автомобил, който слиза и има охрана, си кажеш, ето това е властта. Това са хора, които влияят на целия свят. Така разсъждават целия свят. Така ли разсъждават обаче, нека ги наречем, поданиците или гражданите на Небесното царство. По-скоро поданиците, защото нашия цар е цар, а не е президент. Така ли разсъждават поданиците на Небесното царство? В много случаи да. Защото ние сме обзети от менталитета на начина, по който този свят действа и оперира. И в същото време ходим на църква, надявайки се да се случи нещо добро. Но това няма да стане така. Няма да стане така. Защото не може царството на Бога, и сега ще го видим колко различно от царството на Кесаря, Кесар означава император, Цезар, не може царството на Бога да функционира като някакъв придатък на нашата борба за светски живот, за светски успех. Това е ходенето на църква. В много случаи. Не казвам винаги. Но до там църквата се оттегляла от силата, от писанията и от Божията сила, да стигне до едно състояние, в което някакси ние не очакваме нищо от Божието царство. Не очакваме нищо да се случи по време на служба. Не очакваме да имаме наистина истинска благодат, истинска радост от спасението. Това, което очакваме, някой да ни напомпа с поредната конференция, пробуждане, събуждане и какво ли не, докато ти вземат пари, нали, да отидеш да се напомпаш, да се пеят ни песни, да има едно силно хваление и също време отвътре си оставаш празен. Кой беше проблема на първенците? Лицемерието. Какво е характерно за лицемерието в религията? Защо няма Божие царство така, както ще го опишем след малко? Ами затова, защото хората са решили, че външното може да стане вътрешно. Това е проблема на фарисеите, на религиозните лицемери. Ти като отидеш на църква, да речем в някои традиции палят свещ, правят някакви ритуали, включително и в протестантството е така. Като отидеш на църква, си казваш, ето аз съм вече в царството. Ама външното не може да го направиш вътрешно. И си кажеш, аз като имам външното, то става вътрешно. Няма как да го направиш вътрешно. Точно обратен е процеса. Трябва да го имаш вътрешно, отвътре, за да може да дойде външното. Трябва в царството ти, в тайната си стайчка с Бога да си искрен, да си истински, да го оставиш да те посети и да ти покаже кой си, за да можеш ти след това, като си се изцелил, да отидеш и да направиш външното. А за фарисеите всичко беше установено, имаш съответната пътечка, по която се движиш, влизаш в тази рутина на съответната институция и институцията започва да те възнаграждава, която и да е тя. Говоря дали ще бъде обединяващия апостол, дали ще бъде патриарха, дали ще бъде папата, дали ще бъде някоя друга важна личност, разпозната от света по световен начин, за да ти даде власт. Така най-лесно се придобива власт, но това е външно, ти не можеш да го направиш вътрешно. Ако го нямаш отвътре, а ние сме в Новия завет, външното беше в Стария завет. Беше необходимо в Стария завет, защото го нямаше тази жертва на кръста на Исус, която да освободи силата и присъствието на самия Бог вътре в нас. Святия Дух. Там беше за външно. Но това приключи, това свърши. И нека сега, преди да говорим за данъците, да прочетем притчата в Марко 12 глава. Притчата за злите земеделци. Тази притча, тя всъщност е отговор на това, което се случва в служението на Исус. Сега, в този етап, това, което четем в Марко, предишните глави, имаме едно служение, в което той прогласява Божието царство. Изцелява, неговите ученици изцеляват, избира апостолите,
противопоставя се на нечисти духове, освобождава хората. Служението му е набрало достатъчно скорост и в един момент се оказва, че е толкова скорост популярна сред народа, заради добрите дела, които върши Господа и неговите ученици, макар и да имат проблеми понякога да ги вършат, от невери и така нататък, но служението на Исус е развито до такава степен, че вече то прави впечатление на управниците религиозни, светски и научни в цялото еврейско общество, което предполага се, че Божия народ е посветен на Бога. Че Божия народ, Израил в Стария Завет, е лозето, което Бог е насъдил. И четем 12 глава на Марко, притчата е от началото до 12 стих включително. И на практика той казва тази притча именно в резултат от конфронтацията в предишната глава, която се случва и където те му задават въпрос за властта. И сега едно нещо, като е характерно за Исус. Много често ние обичаме, като си мислим за противопоставяне, за дебат, за конфронтация, хората го избягват. Защото знаят, че е нещо неприятно. В съзнанието на хората това е нещо неприятно. Това е нещо, което нарушава мира и създава напрежение. Имам някои хора, които са свъдливи. Те обичат да спорят за всичко. Всъщност, това е част от българския характер. Не знам дали сте забелязали. То е всъщност и част от човешката природа. Но когато някой ти каже нещо, ти казваш точно обратното. Забележете. Опитайте се да анализирате себе си, докато разговаряте с някой или има нещо, което има да изразявате на съгласие, или пък дори да е нещо, което да сте съгласни. Винаги, почти винаги, реакцията, когато някой ти каже нещо, или дори ти даде съвет, ти да кажеш точно обратното. Анализирайте го. Емпирично. Не научно, емпирично. Замислете се за начина, по който вие реагирате или пък наблюдавайте хората, които реагират по този начин. Освен това, казваме, че има и хора, които са свъдливи. За него той винаги не всичко му е черно, никога нещо не е наред, винаги негативно говори и не говорим за негативно пророческо, т.е. да видиш проблема и да го посочиш с цел изцеление. Говорим за един константен, постоянен негативизъм, който по принцип е демоничен. Такива хора те не могат да благодарят. Такива хора не изпитват чувство на благодарност към нищо и към никого, да оставят дори Бога съвсем накрая. Това са хора, които тази неблагодарност, тя е всъщност не е само морален или етичен проблем. Тя е духовен проблем. Този негативизъм, за който говорим, личи особено в някои части на страната, в източните страни, европейските страни, които са били под комунистическия задължителен атеизъм, където хората са правили компромиси с съвестта си, обръщали си очите на другата страна пред злото, защото не са имали вяра и упование в Бога. Е много характерен този негативизъм. Ако искаш хванете, който искате източно европеец, хванете. Също така и в ислямските страни. От една страна е логично да си негативен, от друга страна това е демонично натоварване. Демонично натоварване заради липсата на спасение, заради липсата на благородство, заради това, че ти си под бутуша на тази опресия, която видяхме в Псалм 107, където имаш натоварване, за какво да благодариш, но имаш извикване към Бога и Бог се намесва. И ето тук, в тази притча, е много интересно, защото в тази притча виждаме отношението на Бога. Аз обикновено в тази притча виждам неговото наказание накрая срещу едни престъпници. Едни недостойни мошеници, на които е поверено нещо скъпоценно и те не отдават дължимото на този, който е истинският собственик, а напротив. Това, което е дължимо, неговите пратеници ги оскърбяват, обиждат и накрая най-интересното е, че няколко пъти той изпраща пратеници в това лозе, за да вземе по време на гроздобера това, което му се дължи. Лозето е стария, сега се връщаме да ви припомня, че лозето е старозаветния Израел, Божия народ. И отиват те в това лозе и като отиват в това лозе, те ги обиждат, оскърбяват, отпращат ги, нищо не дават. Това са наематели. Те не са дори собственици. И на тебе ти се кипва кръвта, просто като слушаш тази притча. Това е характерно за Господа. Много често не конфронтира директно, защото има конфликт. Той не бяга от конфликта. Една причина Господа да не конфронтира директно, а да го конфронтира, да говори чрез притчи, е за да включи тези, които са негови слушатели в процеса и да ги обучи да анализират това, което се говори в притчата и да започнат да идентифицират проблемите, които той би могъл да ги назове директно. Но те сами да започнат да мислят за проблемите и по начина, по който той мисли, Господа мисли, и да започнат да виждат истината. Затова Господа много често нашите проблеми не ги конфронтира директно. Не, че е пасивно-агресивен, не, че го е страх, не, че не е сигурен каква ще бъде реакцията от другата страна, напротив, той я знае. Но това е стратегия в неговото учение, която стратегия, за съжаление, понякога пренебрегваме. Но в случай той прилага в тази притча. Нека да прочетем все пак малко. 12 глава на Марко, 1 стих. И започна да им говори с притчи. Един човек, това започна да им говори след конфронтацията, както казахме в 11, 27-23 на Марка.
Един човек насади лозе, огради го сплет, изкопали и съгради кула и го даде под наем на земеделците и отиде в чужбина. Значи всичко той е подготвил, тези идват на готово, земеделците. Идеята е да се изхранват от него и когато дойде гроздобера, той да си прибере неговото. Втори стих: и във времето на гроздобера е добавено, правилното време, изпрати един слуга до земеделците да прибере от земеделците от плода на лозето. Не да приведе плода на лозето, а от плода на лозето. Т.е. те се ползват от плода, но той да прибере неговата част. Т.е. те плащат за наема на лозето, за това, че го обработват с една част от плода. А те го хванаха, биха го и отпратиха с празни ръце. Пак изпрати до тях друг слуга, те му щупиха главата, безсрамно го оскърбиха, изпрати и друг, когото убиха. Ескалират, ситуацията ескалира. Когото убиха и мнозина други, не само тези тримата, едни биха, други убиха. И той имаше един възлюбен син. Него изпрати последен до тях, като си казваше: ще почитат сина ми. И тук аз винаги се изумявам. Затова, що за търпение е това? А тези земеделци казаха помежду си. Значи, какво си мисли господаря? Този е мой син, ще го почитат. Това е неговия начин на мислене, това е неговия, така да го кажем, менталитет, това е неговия светоглед. Въпреки че има свидетелства, редица свидетелства, че тези са мерзавци, подлеци, убийци дори, които са неговите наематели. Но въпреки всичко, и тук виждаме търпението на Бога. Виждаме неговата всеопрощаваща милостивост. Дори ако искате, и той не е наивен, Бог не е наивен, но нека да го кажа, от моите очи, гледайки, аз още на първия бих изпратил войските да ги ликвидират. Няколко лимонки да се приключи с тези престъпници. Това би била моята реакция. Но виждаме как Господ постъпва. Изпраща и нови, изпраща и нови, изпраща и нови посланци. Да прибере нещо, което е негово, дължимо не му, защото той го е насъдил. Сега мислете за Стария Завет. Мислете за Божия народ в Стария Завет, за лозето в Стария Завет. Земеделците са управниците в случая, с които той спори. Ще почитат сина ми. И го хванаха и го убиха. А тези земеделци казаха помежду си, т.е. тяхното мислене: този наследникът елате да го убием и наследството ще бъде наше. Това е техният менталитет. Те дори не се опитват и законно да наследят. Казват: ако убием наследника, наследството ние ще го вземем. Пълна деградация, окончателна деградация. И го хванаха и го убиха и го хвърлиха вън от лозето. Исус беше разпънат вън от стана, вън от Ерусалим. И така, какво ще направи стопанинът на лозето? Ще дойде и ще погуби тези земеделци, а лозето ще даде на други. И тук виждаме, в крайна сметка, възтържествува справедливостта. И аз винаги съм си казвам, най-после. Справедливостта възтържествува, тези убийци получиха това, което заслужават. Но другото нещо, което винаги ми е обягвало, това е точно това дълго търпение, което демонстрира характера на Бога, включително по отношение на това, което се случва в историята на старозаветния Израел. Това, което видяхме, винаги отстъпват, когато са добре, и когато попаднат в трудности, започват да викат към Бога. Бог винаги идва и винаги успокоява, утешава. В случай обаче говорим за изпращането на Неговия син. Човешката природа, дори да не бяха евреите, ако беше друг народ, щеше да постъпи по същия начин, заради падналата човешка природа. Това не извинява евреите, защото на който много е дадено, от него много се очаква. И това, което виждаме, че евреите направиха след това с Исус, беше в един момент не да викат, простолюдите и хората, които имаха нужда, викаха към Бога. Те започнаха да дебатират и да спорят с Него, да се противопоставят. Това беше вече етапа, в който виждаме, че се намира Неговото служение. Тоест, служението, освен евангелизация, по принцип на църквата, проповядване на доброто, на Божието Слово, включва в себе си и апологетика, противопоставяне на лъжите срещу християнството, срещу Христос, срещу учението на Бога, противопоставяне срещу тези в света, които са владени от дявола, и срещу тези, които са вътре в събранията и които лъжат по отношение на това каква е истинското учение на Христос. Дявола търси всячески да ограби църквата, да ограби царството от душите, които всъщност Бог е изкупил със собствената си кръв, с кръвта на сина си. Това нещо продължава и до днес. Защо тогава някои служители или пастори, да ги речем, моето име не искам да се влачи в кълта. Кой го интересува за твоето име? Какво ще кажеш за името на Исус? Кому си ти служител? На чие лозе служиш? Та те е страх името ти да не пострада. А името на Христос не пострада ли като най-големия престъпник? Кои сме ние, че да се заравяме в собствените си грижи, в собствените си недостатъчности и само да мрънкаме за това, че не ни е дадено всичко, което ние искаме да имаме, за да можем да служим на Бога? Нима неговата жертва не е вече факт за нас, нима ние не знаем, че сме изкупени чрез кръвта на Исус и трябва да бъдем дандуркани непрекъснато, за да може в крайна сметка да дадем някакъв плод. Така че и съвременната църква има проблеми,
И преди, в началото на църквата са имали проблеми. Имаме проблеми. Въпросът е да бъдем искрени, истински пред Бога. И да кажем, Боже, аз не мога да се ориентирам. Аз така съм свикнал да живея. Така съм научен. Да не задавам въпроси, да не питам никого, да се чувствам удобно. И света така научи всеки ден. Ти си най-добрият, ти си най-красивият, ти си най-красивата. Ти заслужаваш. Бъди свободен, имай пари. Бог да ни е на помощ. Да минем от царството на този свят в царството на Господа. Значи той разказва притчата, но след това не ги остава в тъмнина. В 10 стих директно заявява от Стария Завет, отново цитира писанията, в които става ясно кой е той. Интересното е, че те обаче не виждат кой е той, а виждат, че казва притчата за тях и се виждат като лошите герои и не виждат себе си като лошите герои с основание, а се виждат като добрите герои, които са обхулени от него. А той директно им цитира от Стария Завет, който те трябва да знаят много добре. От писанията им цитира какво всъщност ще се случи. Това е, което пяхме в импровизираното хваление. Камъка, който зидарите отхвърлиха, стана глава на ъгъла, на новата сграда. 10 стих. Не сте ли прочели това писание? Казва Исус. Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. От Господа е. Това е чудно в нашите очи. Искаха да го хванат, но се обояха от народа, разбира се, като истински политици. За тях народа е много важен, защото народа може да се разбунтува и да отнеме тяхната власт. Понеже разбраха, че за тях каза тази притча. И сега въпросът е, защо те, като разбраха, че за тях каза тази притча, те направиха избор. Това беше техния избор. Ако те разбраха, че за тях казва тази притча, те не разбраха другата част от притчата, че той е сина, когото те искат да убият. И възприеха това, което Исус казва, не с цел да се коригират и да се поправят и да се ужасят от състоянието, в което са попаднали и всъщност в състоянието, което им разкрива притчата на Исус. Защото те разбраха притчата. А решиха, че всъщност трябва да го ловят и да се разправят с него. Защо искаха да го направят? За да не може тази притча да произведе действието. Той дори им цитира писанията, които са техните писания. На тях им е дал закона и пророците Господа. Пророците са тези слуги, които отиваха в лозето непрекъснато и те ги биха и ги убиха. Това са пророците. Лозето е народа на Израил, благоволението с вяра, започвайки от Авраам и стигайки до закона на Мойсей. Закона на Мойсей е изграждането на тази кула, на това отделяне, на това нещо, което Бог се грижи дори в условията на липса на прошка на греховете в Стария Завет. Да бъде подготвител за идването на Месия, на Спасител. Интересен избор. Забележете го този избор. Те не избраха да видят, че всъщност Исус каза тази притча за себе си, че Той е сина, който е изпратен и че те са в състояние да го погубят заради това, че са наследници на тези зли земеделци. Те решиха, че всъщност тази притча им пречи. Защото народа може би ще разпознае в тях някои, които не са добрите, а са на страната на лошите. И за сега го оставиха и си отидоха. Нека да забележим следното нещо. Имаме първенците, имаме книжниците, имаме старейшините, които са срещу него, имаме фарисеите, които вече отдавна влизаха в конфронтации с него. Също така в случая от 13 до 17 стих. След като видяхме реакцията на Господа, той разказа притчата. Интересно, между другото, да завършим с притчата е, че те са от тези, които са външните. На тях се говори с притчи. Видяхме, че тези, които в 4 глава на Марко, тези, на които е открита тайната на Божието царство, са тези, които след като той свърши разказването на притчата, отиват при него и му задават въпроси за значението на притчата. Много е лесно да ти бъде разкрита тайната на Божието царство. Просто трябва да отидеш при Исус, след като си чул притчата и да искаш още и още разяснения от него. Тайната ще ти бъде разкрита. Външните обаче за те са самодостатъчни, на тях е достатъчно. Те чуха притчата, решиха, че е за тях и на базата на своите политически убеждения и жажда за власт, решиха, че не трябва да разпознаят Месията, който говори за себе си, макар и индиректно, но много ясно, а трябва да го погубят, за да могат да запазят своята власт. Виждаме една директна конфронтация между лидерите на Израел и спасители, изпратен от Бога, законно до лозето, което е Старозаветна Израел. Само, че не му дават почивка. И казахме вече тук в тези глави, виждаме служението на Исус като дебатиране с различни политически и религиозни групи в обществото, които не са доволни, че Той идва да разтърси, да им покаже колко са нечестиви и че имат нужда от Спасител и че е дошъл да ги спаси. Те не са доволни. Тогава, 13 стих, пратиха при него някои от фарисеите и иродияните, за да го впримчат в говоренето ми. Сега една малка бележка. Иродияните са тези, които са политическа партия в Израел и тяхната цел е да се възцари династията на цар Ирод. Те са политици. Те са в конфликт с фарисеите.
по принцип. Като фарисеите са религиозно-политическа фракция, която всъщност иска да възстанови като цар на Израел някой, който е от родовата линия, от родословието на цар Давид. И сега тук трябва да сме наясно, че идеята на Месия на евреите, и в случая фарисейската партия представлява тази идея, е, че техният Месия, т.е. Спасител, ще бъде цар на Израел и ще помогне на Израел политически да оглави целия свят и да владее над целия свят. Визията за Спасител е много ограничена, много политическа и изцяло светска. Затова борбата на тези уж религиозни водачи е борба за светска власт. Светска власт, която ще видим сега как се съпоставя с Божието царство. Светската власт е нещо, което е видимо, осезаемо. Казахме, Урсула фон дер Лайен, българския премиер, президент, избори. Всички нечестивци се борят за светска власт, защото това е техният шанс. Това е шанса на дявола дадено власт над царствата на този свят. Той няма власт над царството на Бога. И тук ще видим директна конфронтация между царството на този свят и царството на Бога. Тези, които са противници, иродианите и фарисеите, политически противници, сега са съюзници. Тези, които имат различна политическа визия за Месията, идват заедно да конфронтират истинския Месия. Защото той не отговаря на тяхното разбиране за това как Спасителят ще дойде да възвеличае тях. Ние нямаме нужда такъв Спасител, уважаеми, който да дойде и да ни спаси от това, че нямаме капацитета да бъдем достойни за Бога. И да ни издигне до нивото на Бога. Ние имаме нужда някой да ни спаси от това, че се отдаваме в собствените си грехове. За това, че сме нечестивци и сме отделени от Бога. Политическата власт обикновено. И това още веднъж всъщност за първи път ще го кажа и ще го повтарям от тук нататък. Доста често. И го запомнете това нещо. Винаги има едно обещание на политиците във всички времена и във всички държавни управления, които политика е някой, който се бори за светска власт, каза. Това е някой, който участва в борбата за светска власт, за възцаряване, като светски управник. Винаги има едно обещание, забележете го. Слушайте дори и сега, в сегашните избори, слушайте обещанията на различните партии. Винаги, под една или друга форма, това обещание присъства. И то е следното. Ние ще направим живота ви по-добър. Това е. Обърнете внимание. Винаги, през всички години, борбата за политическа власт, стремежа за установяване на власт, при взаимоотношенията между тези, които се стремят към нея или са управляващи и народа, те казват, ние ще направим живота ви по-добър. Гласувайте за нас. Или там подкрепете нашата партия. Или каквато е формата на управление. Това е борбата за политическа власт. Само, че не ви казват следното нещо. Живота не се изчерпва само с живота тук на земята. Това е, което липсва в политическото говорене, в политическата пропаганда. Липсва тази добавка, че всъщност, уважаеми, вашия живот не се изчерпва с живота тук на земята. А в същото време знае, че хората искат по-добър живот тук на земята и казват, ние ще ви дадем по-добър живот. Гласувайте за нас. Така установихме всъщност какво представлява борбата за политическа власт. Защо го казвам това нещо? Защото виждаме, че в следващия дебат, а това ще бъде много важно да го имаме като разбиране. В 14 стих, те като дойдоха, това е групата на фарисеите и на иродианите, които, макар и да се противопоставили или други за метода, искат политически месия, политически спасител, в политически смисъл, светски управник, цар на Израел, който да установи пълната власт на Израел. И те като дойдоха му казаха, учителю, знаем, че си искрен и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците, но учиш Божия път според истината. Говорят истината, но в същото време лъжат, защото са лицемери. И защото ако наистина вярваха в това, което току-що прочетох, и те казаха, те щяха да имат съвсем различно отношение към него. А те бяха дошли да бъдат провокатори, да го ловят в говоренето му и да го противопоставят, да го дискредитират така, че неговото учение повече да няма това влияние, което очевидно то вече имаше и застрашаваше техните политически апетити. И му задава въпроса, право ли е да даваме данък на Кесаря, на Цезаря или не? Ако чуете Кесаря е Цезаря. Цезаря е император. По това време римският император е върховният управник, включително и на Юдея, на Израел. Поради факта, че еврейските земи са под Римската империя, римското владичество. Тук искам да стане ясно, че този въпрос, начинът по който го задават, наистина може да улови. И си казваш край. Притиснаха го, няма какво да им каже. Каквото и да им каже, все няма да е добре, защото въпросът е ясен. Да даваме ли? И даже го повтарят, даже настояват. Да даваме ли или да не даваме? Тоест не можеш да избягаш. Или ще даваш, или няма да даваш данъци на императора. Сега, ако каже, давайте.
ще удовлетвори светската власт императорска, защото насърчава даването на данъци на императора. Но срещу него ще се дигне целият народ, или поне тази част от еврейския народ, и ще бъде дискредитиран пред тях, който счита, че всъщност римската власт е нелегитимна и е така тиранична и трябва да бъде отхвърлена, а има нужда от еврейски цар и от еврейско управление. И по този начин ще стане ясно, че той е един така говорител, сервилен на римската власт и не е никакъв месия. Ако каже, не давайте. Ще се окаже, веднага ще го обвинят, ами ти си бунтовник, ти си противопоставяш на империята. Що за лидер си ти, ако искаш да отхвърлиш светската власт? Ти си един обикновен революционер. И сега много интересно. Нали хванате, ако разсъждаваме както те разсъждават? Как разсъждават те? Сега тук ще направя връзката между парите, мамона, данъците и Кесаревото царство. Как разсъждават те? Дами и господа, как разсъждаваме ние? Имаш ли пари? Има мамбо. Колкото повече пари, толкова повече успех в живота. Затова, когато и честно се трудиш и въртиш търговия, какво ти да правиш? Добре е да имаш пари. Добре е да имаш хубава работа. Защото хубавата работа ти дава повече възможности. Възможности да си влиятелен, възможности да пътуваш, възможности да имаш неща, с които да се заобградиш, възможности хората да ти завиждат. Не е ли това смисъла на живота? Не е ли това целта на всеки един от нас, на всеки един, който живее и се е родил в този свят, е имал родители, които са му натяквали и ти, мама, трябва да имаш повече пари. Ти, мама, сега с тая професия, защо не взимаш достатъчно хонорари? И винаги има нещо, което те мотивира и те бута, или пък някои хора са мотивирани да станат известни, за да имат пари и влияние и така нататък. Това е царството на мамона. Холивуд. Спомнете си всички холивудски филми, които са докоснали сърцето ви и душата ви. Винаги накрая симпатичният престъпник с турбите с пари и девойката пътува към залез. Винаги накрая, щастливия край означава турби с пари. Безбройни са случаите, няма да ви да осаждам в тази проповед с тях. Има филми, в които престъпниците, които убират банки, са представени като герои. Помислете си за тези филми, огромен брой от тях, които възхваляват парите като средство и като всъщност Бога, от който ти имаш нужда, за да можеш да живееш добър живот на този свят. Ето, искам да ви прочета един пасаж. Въпросът за парите вълнува всички. И защо е много важен тук? Защото данъците плащат в пари. Защото повече данъци означава по-малко пари. Означава по-малко възможности за това да имаме успешен и добър живот. Става дума за пари и данъци, както не се говори за политика и за религия, така и за пари и данъци също не се говори. Любовта към парите е възпявана неуморно от Холивуд и много други производители на плътски забавления, като филми, сериали, шоу-програми и така нататък. Парите са влиятелни в политиката. Властта на парите в този свят е безспорна. Тяхното присъствие и духът на властта на парите, не духът на парите, духът на тази власт, която идва с парите, т.е. мамона, са признатата неопреодолима сила, която е покорила човечеството в този свят, мечтите, ценностите и дори диктува самата реалност. Без пари си нищо. Нашепва сирените на световния успех. Много добре казвам. И сега, изхождайки от тази гледна точка, идва тази група провокатори при Исус и му задават въпроса, както казахме, да даваме или да не даваме. Няма измъкване, казахме, всичко е заложено на карта. Исус обаче какво прави? На първо място ги осветлява. И им казва, на мен са ми ясни вашите мотиви. Той видя лицемерието им. Този въпрос, който започна с ласкателство, всъщност не е въпрос, който е искрен. Защо ме изпитвате? С този въпрос той разкрива, осветлява техните намерения. След това казва, донесете ми един пеняз. И тук изниква въпроса, дали Исус не знае какво всъщност се намира върху този пеняз? Не е виждал пеняз до сега и не е наясно. Отново виждаме, че това, което прави Исус в случая, включва в учението си, в обучението, прави го един процес. Не дава готовия отговор, а иска да му се донесе един пеняз. В времето на донасенето, всеки един може да разсъждава за въпроса, който му е зададен, за това, което той е разкрил, че те имат нечестни мотиви и защо всъщност той иска един пеняз. Когато ти активно задаваш въпроси, е много по-лесно да получиш откровение или по същия начин хората, които активно задават въпроси, докато се обучават в дадена дисциплина, винаги имат повече успех от хората, от тези, които са летаргични, които не ги интересува и на които трябва да им се налива, както се казваше в училище, с фуник. Така че Исус прави точно това. Нека хората да мислят
докато ми донесат един пеняс. Даже си задава въпроса, той не знае ли какво има на един пеняс. Много е зле той Исус. Или казаха сега един пеняс, сигурно ще си плати данъка и ще си отиде. Всякакви мисли могат да им минат през главата. Един пеняс, това колко беше? Дневна работна заплата, ако не се лъжа. Тоест, монета, която има сериозна стойност. И те му го донесоха. Тогава им каза, чий е този образ и надпис. Много интересно също. Обучението чрез въпроси продължава. Колко от нас си задават въпроса какво има на една столевка? Какво е изписано? Чий образ е на столевката? Ако ви задам въпроса, няма да може да отговорите. Аз също не мога да отговоря. 50-левка? 20-левка? 1-доларовка? Не знаем, че Джордж Вашингтон е $1. Това е по-известно. Чий образ и чий надпис е на тази монета? И в един момент виждаме колко често ние боравим с парите като средство от ценност за размяна, но не си задаваме въпроса за техния происход, за тяхната власт, за тяхното значение и тяхната съпоставка като ценности на това царство с ценностите на Божието царство, което той прави. Задаваме въпроса, чий образ, чий надпис? Отговарят му на императора. Императора сече монети. Императора издава банкноти. Императора, управниците принтират пари и правят дигитална валута днес. Тези, които имат светската власт, тази власт политическа, за която всички се борят, са тези, които правят парите, от които идва другата власт. Властта на парите, властта на успеха в този живот. Затова за тях данъците са изключително важни. Заради данъците и заради несправедливи данъци, понеже човекът се корумпира и има власт, започва да иска повече и повече пари, за да си управлява правителството, заради данъците са ставали революции. Включително Американската революция. Включително сега има християни или пък гравитиращи към християнството, които казват, събирането на данъци е грабеж. В някои случаи може би са прави, защото несправедливите данъци наистина поставят едно огромно бреме върху хората. Но стремежа да се отхвърлят данъците или пък да се оправдаят данъците е нещо, което е свързано изцяло и само с този свят. С властта на парите. С властта на мамона, защото дори управниците, виждаме, са свързани с това, че техният образ се намира на изсечената монета. И в един момент това, което прави Исус тук, прави едно ясно разграничение между царството на този свят, царството на кесаря, който сече пари, и царството на Бога. И казва, чий образ е тук? Дайте на кесаря това, което е кесаря. Той сече парите, има нужда от пари, така се издържа, има тази власт, дайте му. Само че, и продължава, не спира до тук. Не казва плащайте данъци на кесаря. Казва дайте на Бога това, което е Божие. И оставяйки го малко отворено енигматично, какво да дадеш на... Значи на кесаря ще му дадем тези пари, които той иска. Какво да дадем на Бога? Те са вярващи тези. Те са евреи. Те знаят какво е Бог. Знаят неговата характеристика като съвършен абсолют творец на всичко. Дайте на Бога това, което е Божие. Кое е Божие? С оглед на това знание за Бога и за Стария Завет, за Авраам, за Моисей и Петрокнижието. Кое е Божие? Кое е нещото, което Бог не е създал? Коя част от лозето не принадлежи на собственика на лозето? Има ли нещо, което не е негово? Дори Цезаря, императора, с всичките му данъци и с всичките пари, които е изсекал, и те са на Бога. За иродианите и за фарисеите в този случай, и за всички останали, които се противопоставят на Исус. Кесар е най-великия. Той е най-великият владетел към онзи момент в историята. Император, римски император на цялата вселена, на цялата земя. Той е най-великият. На него се дължи почит, слава и плащане. Плащане на данъци. Само че в тяхното разбиране плащането на данъци е до голяма степен равнозначно на почит и слава, защото те очакват и политически месия по тази причина. Да, обаче какво казва Исус? С това противопоставяне не трябва само да се дават данъци на императора, а и трябва да се даде на Бога това, което е Божие. И въпросът на това, което е Божие, без да го поставя, за тях е ясно, че то е всичко. Че на Бог се дължи всичко. Още веднъж казвам, включително и кесаревите данъчета. Това го извличаме на базата на нашия анализ. Те не го разбраха изцяло, разбраха, че е отговорил по начин, по който техният опит да го ловят в говоренето му се е провалил. Той е над тях. Защото 17 стих завършва и много се зачудиха на него. Отново успя да се измъкне, ако така съвсем принизим. Това, което обяснение той даде. И най-интересното е, че идеята за това, че царството на Бога е много по-юрисдикцията на император изглежда могъща и необятна. Цялата Римска империя и покорената от нея земя на Юдея. В думите на Исус обаче ни става ясно, че тази юрисдикция означава мястото, където упражняваш своята власт.
сравнена с Божията власт и това, което се дължи на Бога, е на практика нищожна. Римски император и неговата империя световна е нищожна. В сравнение с Божията власт и Божията юрисдикция. Синът е дошъл, за да изяви Божието царство. То няма нищо общо с царствата на този свят. Или по-скоро, то е Божието царство толкова по-обширно, по-необятно, по-голямо, по-високо, по-далеко, по-велико, по-трайно, по-могъщо, че даването на данъци, погледнато от високата кула на Божието царство, е нищожен минимален проблем и въпрос. Кое е това, което характеризира това величие на Божието царство? Не остава тайна. Исус доразвива въпроса малко по-късно в главата и сега ще го видим. Това е Божията любов. Аз ще ви го издам. Божията любов на Божието царство е несравнимо по-велика власт и категория, която тотално принизява споровете за пари и споровете за данъци. Да го видим това откровение сега малко по-нататък. Междувременно, в стихове 18 до 27 му изпращат още една група, която да спори с него и да го дискредитира. Това са садукеите. Те не вярват във възкресението и му задават един абсурден казус, в който е свързан и с Стария Завет и който Исус им казва в 24 стих, нека да го запомним този стих и да го цитираме: не за това ли сте в грешка или се заблуждавате, понеже не знаете писанията, нито Божията сила. Това е основната причина за заблудата на много хора. Нито знаят писанията, нито разпознават Божията сила и свидетелстват за нея. И сега, той се препира с садукеите. И в 28 стих на 12 глава на Марко четем: а един от книжниците, това е групата на един от неговите опоненти, който дойде и ги чу, като се препираха. Да си припомним за това какво е нашето възприятие, за това, че не трябва да се препираме. Въпросът не е да си свъдливец, който защитава личния си интерес. Въпросът е да се препираш тогава, когато трябва да защитиш Евангелието и истината за Исус Христос. Исус защитаваше учението, което му беше дадено, което беше в него, което му беше дадено от Небесния Отец. А един от книжниците, който дойде и ги чу, с садукеите, които се препираха, и като видя, че им отговори добре, го попита: коя заповед е първата от всички? Тоест книжника идва с честно отношение. Вижда препирането и вижда, че Исус побеждава в спора. С своето учение и своята логика, която не е очевидно естествена от този свят. И затова му задава очевидно искрен въпрос, защото Исус отговаря без да го предизвиква и без да му задава контравъпрос, което направи с оренжи, които нечестно търсеха да го уловят. Исус отговори: първата е: слушай, Израилю, Господа нашия Бог е един Господ. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. А ето втората, подобна на нея, заповед: да възлюбиш ближния си като себе си. Друга заповед по-голяма от тези няма. Книжника се съгласява и му казва: превъзходно, учителю, ти право каза, че е един и няма друг освен него. И да го обича човек от все сърце, от всичкия си разум и всичката си сила. И да обича ближния си като себе си. Това е много повече от всички всеизгарания и жертви. Исус, като видя, че отговори разумно, му каза: не си далеч от Божието царство. И отново доказателство, че Исус победи в спора. И никой не дръзна да му задава въпроси. Един кратък коментар на последното и се връщам на пасажа. Обикновено казват: тя не е добре да се спори, не е добре да... Кой е победител в спора? Никой не е победител в спора. Да, обаче Исус е победител в спора. И е добре да се спори. Тогава, когато се защитава истината и Божието царство. Любовта на Бога. И никой вече не дръзна да му задава въпроси. Това е победа. Тоест ти да смълчиш опозицията, да смълчиш съмняващите се. Да стане ясно на всички, че твоята мъдрост е тази, която е по-висша, по-величайша от мъдростта на тези, които се опитват да те уловят. Говоря за Исус Христос. Истинските представители на Христос са тези, които имат същата мъдрост. Същата възможност да побеждават в спорове, в които нечестивите се опитват да издигнат лъжата като истина и мрака като светлина. С тази оговорка се връщаме, за да поясним. Става ли ясно според това, което прочетохме в стихове 28 до 34? Че всъщност тук се дава обяснение за това, кое е това всичко, което се дължи на Бога. В личен план. Защото книжника иска да бъде угоден на Бога и иска да знае коя е най-голямата заповед. Коя е най-голямата заповед, която трябва да се изпълнява? Тази заповед, която ще приближи до Бога. Ще направи част от Неговото царство. Защото изпълнението на заповедта в Бога е всъщност приобщаване към Неговата власт, Неговия авторитет, Неговото царство. Коя е тази заповед? Да обичаш Бога с цялото си сърце. Да възлюбиш Господа твоя Бог. Той е един. Няма много богове, има само един. Него да възлюбиш с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и всичката си сила. Къде отива силата на човека много често? За да изкарва пари и финанси. Включително да си плаща данъците.
Цялата сила на човека, всичко това, което имаме, принадлежи на Бога. То е любов към Бога. Ако искате дори, там, ако кесар иска някакви данъци, да му се дадат някакви данъци, дори това отношение към кесаря, великодушно бих казал, заради присъствието ти в Божието царство, е отношение на любов към ближния. Сега тези хора с данъци само се занимават, това им е работата, ще им платим, няма проблем. Ние идваме от друго царство. То е по-велико. Това е царството на Божията любов. Царството, в което любовта тържествува над парите. Царството, в което любовта на Бога е най-важното. И когато имаш любовта на Бога, любовта към ближния като себе си, и имаш едно такова царство, такъв авторитет, за какви пари става въпрос? Никакви пари не се споменават в най-великата заповед. Идват и родиялите, и част от фарисеите и казват: сега с тези пари какво да правим? Кесара ли е Бог или ти си Месията? Защото ако си Месията, няма да даваш на кесара. Ама ако даваш на кесара, не си Месията. И за тях всичко е пари. И за кесара всичко е пари, защото той ги печата и на това се основава неговата власт, която е временна светска власт. Да не забравяме, и тази власт е дадена от Бога също на кесара, на императора. Къде е императора, къде си ти? В очите на света ти си под императора. В очите на Бога ти си над императора. Императора, имам предвид императора на целия свят. Това е твоята идентичност. Това е Бога, на който служиш. Ако не ми вярваш, нека да прочетем. Това е заповедта, ако ти изпълняваш да възлюбиш Бога с всичко, което имаш, цялата си сила, цялата си душа, всичко, което да имаш да даваш на Бога, ти си част от Неговото царство. Неговото царство е изключително по-голямо от най-голямата империя на този свят. А в същото време, нямайки тази идентичност, ние не можем да обичаме ближния като себе си, защото ние сме винаги нуждаещи се. Ние дори отиваме при кесаря да го молим да ни помогне, за да ни подобри живота. Много често. Сега вие ще ми зададете въпроса какви са практическите измерения на усещането за тази власт. Но това не искам да отговарям, не е моя работа и не е точно сега. Важното ние да започнем да схващаме, че всъщност ние имаме отговорност към собствената си самоличност, която самоличност ни е дадена от Христос и която, ако ни е дадена от Христос, ние трябва да се отнасяме сериозно към нея. Нашите грехове са простени. Ние сме познали Божията любов. Затова и може да си позволи Христос, не само да си позволи, той го получава, защото казва: ако ви ударят по едната буза, обърнете другата. Това не е израз на слабост, това е израз на сила. Тоест, ти до такава степен си уверен в собственото си надмощие над техните дребни ежби, че дори да те ударят веднъж, ти си над тях, като си обърнеш и другата буза и кажеш: хайде, удари още веднъж. Не за да ги смекчиш и да ги смилиш, а да им покажеш достоинството на царството, от което идваш, което достоинство е платено с цената на кръвта на Исус, чрез която кръв ние имаме прошка и сме синове на Бога. Царството вече е дадено на други. Земеделците злите, които отхвърлиха, разпънаха Божия син. Загубиха това царство. Те все още и сега настояват, че ще дойде техния Месия. Техният Месия ще бъде антихрист. Само тези от тях, които се покаят и повярват в Господ Исус Христос, като единствен Господ и Спасител, единственият, чрез който човек може да дойде при Бога. Тогава има спасение за тях. Интересното е, че Исус не дойде да събори закона, но да го изпълни. И сега искам да завършим с пак в същата глава, пак доказателство за силата на любовта и за победата на царството на Бога над парите. И това е в 12 глава, края, 41 до 44 стих. Лептата на бедната вдовица. И като седна Исус срещу съкровищницата, гледаше как народа пуска пари в съкровищницата. Представете си Исус. Отива, сяда и почва да гледа кой колко пуска в дарението. И наблюдава хората, нали, като истински антрополог. И мнозина богаташи пускаха много. А една бедна вдовица дойде и пусна 2 лепти, т.е. един квадрант. Нещо съвсем минимално. Исус, наблюдавайки тази ситуация, повика учениците си. И им каза: истина ви казвам, тази бедна вдовица пусна повече от всички, които пускат в съкровищницата. Защото те всички пускат от излишъка си, а тя от нематията си пусна всичко, което имаше, целия си имот. Защо им го казва това нещо? За да илюстрира това, което прочетохме за любовта към Бога. По отношение на абсолютна стойност, това, което тя даде в сравнение с по-богатите, които имаха повече, то беше нищожно, презрително нищожно. По отношение на това, което е отношението на любовта към Бога в нейното сърце, тя даде всичко. Нейното даване е точно толкова или по-голямо, отколкото даването на богатите. Ако богатите бяха дали целия си имот, то те щяха да засвидетелстват любовта към Бога точно толкова, колкото и тази вдовица. Тази вдовица е презряна в очите на богатите, защото пусна само един квадрант. Кой може да се издържа с един квадрант? В същото време тази вдовица демонстрира царството на Бога. Царството, в което няма политическа власт, няма политическа сила. Има немощ едва ли не, но в същото време има любов, която е много по-голяма от това, което демонстрираха хората, които бяха богати и даваха от излишъка си. Това да отговорим на въпроса: трябва ли да плащаме данъци?
Отговорът ми, защо не? Ние имаме царство, което е много по-велико, много по-голямо, много по-далеко, но и много по-близко, дори от най-близкия социален работник, който иска да ти помогне в този живот. Мисълта ми е, че държавата иска да бъде близо до тебе, за да те ограби, да те пороби. Управника има едно нещо само на ум. Как да цоца данъци? Защото той печата парите за данъци. Ние обаче сме от друго царство. Ние сме поданици на друг цар. За нас парите са нещо, което е средство, но то не се превръща в основата на нашето съществуване. Нашето съществуване е предаване на Бога с цялия си ум, цялото си сърце, цялата си душа и всичките си сили. А за тази вдовица беше много ясно, че може би това, което имала е недостатъчно, дори да се издържа, но обичайки Бога, Бог е достатъчен за нея. И затова Исус трябваше да го изтъкне, за да разбие за пореден път тези крепости, с които хората света живее в падналия свят. За това, че парите имат по-голяма стойност за сила и за власт, отколкото любовта на Бога и Неговото царство. Искрено се надявам това поучение да разкрива още веднъж и още по-навътре същността на царството на Бога, на Господа, на който служим, и да ни мотивира за истински живот с Него и служение. Нека Господа ни благослови в името на Исус. Амен.